На 6 септември 1885 г. Захари Стоянов произнася словата: „Часът на съединението удари“. Честит празник, скъпи приятели! Да сте живи и здрави и да гледате само напред. И най-вече този празник има една символична подсказка, защото трябва да разберем, че заедно сме едно, разделени сме нищо. Да продължаваме да работим както за популяризирането на културните паметници на България, така България да я направим едно райско кътче, където може да се живее достойно. Да живее България!